Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. Започва една от нашите последни предизборни студия «България гласува». Днес наш гост е Иван Иванов. Познавате го като бивш директор на ВМЗ Сопот, като бивш областен управител на София, като бивш заместник военен министър и експерт по сигурността на България. Иван Иванов е от областната листа на БСП за България. Той се бори за преференция, а неговата преференция е номер 104. Добре дошъл, господин Иванов, отново. Добре заварил. Как сте? Благодаря. Чувствам се добре в края на тази изморителна кампания. Питам ви, защото вече всички сме изморени. Предполагам и вие, кандидатите, като наш журналистите, обиколихте доста хора, срещнахте се с доста граждани от областта. Какво ви казаха по време на тези срещи гражданите? Действително проведох десетки срещи, срещнах се с стотици хора. Имахме много така приятелски въпроси, се задаваха. Понякога въпросите бяха и по-трудни за отговор. Но истината, че хората се вълнуват от тази кампания. И вълнуват се от това, кой ще ги управлява утре, вълнуват се за своя хляб, вълнуват се за бъдещето на своите деца. И действително в тези трудни времена, в които живеем, при тази галопираща инфлация, при несигурното бъдеще за техните семейства, те задават много въпроси. Много е важно за тези, които ще вземат властта след тези избори, да знаят, че те трябва да работят преди всичко за благото на българския народ. Защото и тук, в Пловдивска област, и в цяла България, проблемите са почти едни и същи. Хората искат да живеят по-добре, проблемите по местата са почти едни и същи, лоши пътища, лоша канализация, липса на вода. И именно това са нещата, с които трябва да се работи и тези неща да се отстраняват час по-скоро. Вълнуват ли се, господин Иванов, питам ви като военен експерт, вълнуват ли се хората от войната, обикновените хора от войната в Украина? Какво коментират пред вас? Действително, много хора са оплашени от тази война. Тя е прекалено близко до нас. Това са два народа, с които ние исторически сме имали много близки връзки и хората са оплашени да не би България да бъде въвлечена по някакъв начин в тази война. И както аз не веднъж съм заявявал, и такава е и позицията на Българската социалистическа партия, правилната позиция на България е да спазва неутралитет. Да, ние сме членки на НАТО и в рамките на НАТО имаме своите задължения, но в никакъв случай български войник не трябва да участва в тази война и пряко България не трябва да подпомага с оръжие воюващата страна Украина. Спазването на неутралитет, това е рецептата за защита на българския национален интерес. По време на тези многобройни срещи в областта, господин Иванов, поставиха ли ви хората местни проблеми и вие какво им отговорихте? Имаше ли въпрос, на който не можете да отговорите? Вижте, аз и в самото начало ви казах, те проблемите по общините са почти ни същи. Всеки човек има своите и лични проблеми. Въпрос е да се намери този алгоритъм, който да ни даде възможност да решаваме проблемите както на общините, така и на съответния човек. И аз смятам, че ако стана народен представител, в мое лице хората от Пловдивска област ще имат приятел, ще имат човек, на който могат да споделят своите болки. И така както и в Вазовски машиностроителни заводи, ние доказахме, че държавата може да бъде добър стопанин. И аз и моя екип работехме за социалния пакет на работниците, така това ще бъде и за цялата Пловдивска област. Няколко дни преди парламентарния вот на 2 октомври, какво бихте искали да кажете на жителите на Пловдивска област? Хора, мислете. Аз, като бивш директор на Вазовски машиностроителни заводи, работех за работниците и за бъдещето на този завод. Смятам, че вие знаете кой съм и ще гласувате за мене. И като войник, и като заместник министър на отбраната, съм работил винаги за издигане достоинството на българския офицер и статута на българската армия. Ще продължа да работя по тези въпроси. За запасното воинство ще работя за неговото единение и бъдеще обединение. Като областен управител разбрах, че нещата могат да се решават само с задружни усилия. Независимо от коя политическа сила са кметовете, те трябва да работят заедно с местната власт, с изпълнителната власт, за решаване проблемите на хората.
вярвайте в делата, гласувайте за бюлетина 28 за БСП за България и преференция номер 104 за мен. Благодаря ви. Благодаря ви за това интервю. Успех ви желая. Благодаря ви и аз.